Моето странстване трае, откакто оставих като дете бащината къща на брега море и се насочих далеч към хората. Подписваше се Борис Георгиев Варненец. Не само защото беше от Варна. Морето го теглеше към света, сред противоречията, на който духът му едва ли някога щеше да намери покой. Роден е 1 ноември 1888 година в семейството на шивач. Дядо му е бил гайтанджия. Родният му дом на улица Ташооло, сега Карл Маркс. Първоначалното училище Свети Методий. Прогимназията, по-късно държавно мъжко училище. Като малък обичах да се заглеждам в пустия бряг и скалите, в изгрева и залеза, в облаците и летенето на птиците, в разлюлените от вятъра треви и цветя, в дърветата. Портрет на баща му, рисуван на 13 годишна възраст. През 1902 година бащата Георги Харалампиев отвежда семейството в Петербург. Намира работа като шивач в един кадетски корпус. Рисунка на бедното им жилище близо до Мойка. За да подпомогне 6-членното семейство, Борис обикаля скъпите ресторанти, прави скици на заможни питерци. Николай Рьорих случайно узнава за талантливия юноша. Приема го в ръководеното от него художествено училище към Дружеството за поощряване на изкуствата и го взима под свое покровителство. През 1910 година той насочва Борис Георгиев към академията в Мюнхен. С колеги в училище Мадигей. Ученик на Анжело Янг и Петър фон Холм, младият художник изучава известния по онова време юген стил. Увлича се дори по карикатурата. Първи мюнхенски рисунки. Приятелството с някои италиански студенти изиграва решаваща роля в живота му. Желанието му да види Италия е толкова силно, че още през време на първата лятна ваканция предприема без средства, с вярната си раница, пътешествие от Мюнхен до Неапол. Като завършва учението си в Мюнхен, пътува из всички европейски държави и достига Мароко. Тези скитания, продиктувани от една вътрешна необходимост и копнеж по доброто, му носят и разочарование. От несправедливостта и нищетата, от жестокостта и деспотизма, от мъчителните деформации в модернистичните направления в изкуството. Моето странстване трае, откакто оставих като дете бащината къща край морето и се насочих далеч към хората и бреговете. Предпочитах да скитам пеша и имах възможността да се посветя в много тайни. Понякога с приближаването на вечерта замислях някаква работа, която ми осигуряваше насъщния хляб. Имах за другари мизерията и болката на париите. По-късно, в годините на зрелото му творчество, елементи от итало-римския пейзаж ще бъдат използвани като органично необходими фонове в неговите портретни композиции.
Идеята за вечния път се зароди още по време на първите ми странствания. В Рим, Флоренция и Венеция, в градове и градчета, Борис Георгиев десетки пъти прерисува старите майстори и особено майсторите на Ренесанса. Изучава Ботичели, Микеланджело, Беато Анджелико, Леонардо. През 1913 година колегата ми Гуидо Прати ме покани в Фаниедо ди Вал Сугана, в планините на Трентино, където живееше Гуидо. Бях пленен от хората и природата, от нейното величие. Тогава се отеклих завинаги в родината на Леонардо и Микеланджело и свободно избрах планината, при овчарите, където една колиба в просторите ме прие. Незабравими години, които допълниха предишния ми опит с поучителните тайни на природата. Монте Лефре. Тук ме настигна Катя, моята по-малка сестра. Аз не мога да ходя по каменните плочи на града. Чувствам вътрешна необходимост да съзерцавам изгрева и залеза, да чувам пеенето на птиците. В градовете не бих могъл да творя. В планината човек чувства по-ясно възвишението, което живее в глъбините на душата му. Първи зрели творби на Монте Лефре. Аве Натура. Хижата на щастието. Зима или Бяла симфония. Размисъл. По-късно картина от триптиха Мирова скръб. Ето човекът. Една ранена от жестока ръка сърна, плачеща с човешки глас, падна пред очите ми мъртва на снега. Погребах я като едно братско същество. Войната пред нейният дух ще придружава художника в някои от неговите картини, като безплътно видение. Странникът и неговата сестра. Автопортрет. Един от шедьоврите на художника. Прободената сърна ще бъде гравирана върху гроба на Катя. По-късно ще стане и негов надгробен паметник. Самотност. Дървото на живота. Картина от триптиха Мирова скръб. Към флорентино-венецианския период на художника се отнасят композиции, които славят единението на непорочната детска душа с чистата природа. Странстващият пастир
символ на мир и хармония в природата. Това е пастирът с маслинения венец на мира, а не Заратустра на Ницше, който слиза от планините с къмшици и мътни бръщолевения в устата. Нямам идеи, които да налагам нито върху изкуството, нито върху самия себе си. Само картините, които излагам, ще изразят онова, което имам да кажа. Но бих искал да ми се позволи една откровена изповед. Изкуството никога не трябва да се откъсва от отговорността спрямо ближния. Ние, артистите, не бихме могли да кажем нищо, ако не се свържем в кръвна връзка с човек. Темата за жената – символ на душевна чистота и саможертва. Темата за майчинството. Майчинство. Портрет на майка ми в два варианта. О Дона Санта Мадре Мия. О свята жено, майко моя. Впечатлени от творчеството на Борис Георгиев, артистичните кръгове в Рим уреждат участие и изложби на художника през 1920 и 1922 година. Професор доктор Лодовико Маголияни, италиански учен, изкуствовед и критик. Boris Georgiev fu, è e rimane un genio. Борис Георгиев беше и си остава един гений. Думата не трябва да буди страх в никакъв случай. Имах коража да я употребя, но няма да злоупотребявам с нея. Той се учи в Академията на Мюнхен, струва ми се в Дюселдорф, но не съм сигурен. В Академията на Флоренция, на Венеция и на Рим. All'Accademia di Firenze, di Venezia e a Roma. Egli travalica i secoli. Той прескача вековете. Бих казал, че неговото изкуство е най-съвременно, модерно и настоявам за това. Изкуството му можем да видим и в много големи възрожденски художници. Може би малко в Дюрер, но преди всичко в големите италиански художници на Куатроченто и Чинкуеченто. Старши научен сътрудник Ирина Михалчева, художник, изкуствовед и критик. В пластичните концепции на Борис Георгиев линията заема съществено място. Със своята чистота и експресивност тя разкрива отличния майстор-рисувач, а мекотата на колорита предава на картините особена тръпка на нежност. В България, където той се показва с няколко индивидуални изложби от 1922 до 1927 година, той създава богата галерия от образи на видни артисти, художници, поети и писатели. В това ранно творчество ние долавяме настроения и мотиви, сходни с символистичната поезия от епохата. Изкуството на Борис Георгиев, което макар да следва пътя на старите италиански майстори, по хуманистичния си патос и вживяване в темите, стои близо до нашата съвременност и представлява наше българско наследство. През 1922 година и в България е организирана изложба на странстващия художник. Тя е високо оценена от Людмил Стоянов. И през същата година, пак у нас, една портретна рисунка с респектираща стойност. Модел – поетът-символист Теодор Траянов. Той посвещава много от своите творби на художника. През следващата година Борис Георгиев зачита и своите съграждани. Във Варна, в една от класните стаи на девическата гимназия, се открива скромна изложба. Дългогодишните ми скитания между различни страни и народи изкуваха моя мироглед. Ден след ден аз записвах най-интимните си преживявания.
Така се роди книгата на моя живот. Нейната особеност се състои в това, че наместо с перо, тя е изписана с линии и бои. Моето странстване трае. Пътят. Дали това не е бягство или неудържим порив в търсене на истината, никой не може да каже. Но да живееш във време, когато се търгува с най-съкровените ценности на човешката душа, да вярваш в доброто и в човека, да твориш с болката си за ближния, да идеализираш тази вяра в образи, това все пак е съпротива. Биела, конвентът Сан Джироламо. Тук през 1924 година Борис Георгиев е поканен да нарисува групов портрет на фамилията Селла ди Сан Джироламо. Работата напомня картина от Ренесанса. Терасата, среда и фон на портрета. Доктор Алфонзо Селла, единственият останал жив от фамилията, показва фигурата си в картината. И вместо подпис, странникът и сестра му, дискретно вписани в композицията. Междувременно славата на художника расте. Към него са отправени множество поръчки за портрети и портретни композиции. Портретите станаха необходимост за мен още от самото начало. Без компромис и без профаниране на изкуството да мога да си изкарвам прехраната. Два портрета на кардинал Мери Делвал, държавен секретар на Ватикана. Госпожа Гроплеро от Одине. Италианският скулптор Дзанели. Сибила. Макар и не особено оценена от критиката в родната си страна, пътят на Борис Георгиев отново го води към нея. През 1927 година той посещава село Мичкюр, сега квартал Прослав на град Пловдив. Тук е създадено първото в България вегетарианско кооперативно земеделско стопанство на комунален принцип. Почитателите на художника са много. Един от тях е, например, агрономът Христон Захариев. Снимки с членове на стопанството. Василка Стоичкова си спомня. В 1927 година българският художник Борис Георгиев даде първата си изложба в град Пловдив. Всичко, което видях в тая първа за мен изложба, няма да забравя никога. Нямаше нужда от приказки, защото самите картини говореха по-добре от всичко. За нещо много възвишено, което отнася човека в един чуден свят на мир и хармония. Борис Георгиев живо се е интересувал от живота в стопанството. Брате, ще гледам да осъществим проекта за една колония в планините, гдето да можем да се освободим от ужасното робство на обществото, чрез физически труд да задоволим скромните си нужди и у майката природа да търсим вдъхновение за изкуството. Друг ревностен почитател на художника е Владимир Георгиев от Пазарджик, фармацевт, историк на медицинското дело, автор на статии, разказвач, художник-самодеец.
Притежава материали и внушителна библиография за всички трудове, статии, критики и отзиви, свързани с живота и творчеството на Борис Георгиев. – 1928 е година на усилено творчество в България. Людмил Стоянов, Вичо Иванов, писателят Чичо Стоян, жена му Роза Попова, актриса, Стефан Митов, публицист и критик, Земетръсът, портрет на Владимир Димитров майстора, една кристална душа, един мой събрат. Здравка Никова, дамски портрет, детски портрет и много други. Към портретните шедьоври на художника може да се причисли и портретът на Рабиндренат Тагор, с когото са се запознали вероятно в Рим. Портрет на душата на големия поет и философ. В противоположност на западната цивилизация, дошла до краен материализъм, Тагор изразява в своята поезия най-възвишена духовност. През 1929 година маестрото прави нова изложба в България, в салона на чиновническото дружество. Алберт Айнщайн. Мой драги Борис Георгиев, след като дълго съзерцавах портрета, който ми направихте, почувствах необходимост да ви благодаря от сърце. Ние, бедните видения на краткотрайното «Раждам си и умирам», сме обзети от носталгия и неосъществима любов по един друг, недостижим свят. Това го чувства и художникът и неговия модел, всеки по-своему. И вие трябва да се гордеете и радвате заради тази ваша мисия. Ваш Алберт Айнщайн, Берлин, 11 януари 1929. Очи. Понякога гледецът липсва, като в скулптурна творба. С търсената може би студенина, неконтактност или монументалност. Друг път рисунъкът е мек, силно обобщен. А често тяхната конкретност е болезнено чиста, красива. За мен ръцете са второто лице на човека. Рисува само ръцете, които творят блага и духовни ценности, които олицетворяват добротата. Госпожица Айнщайн. Впрочем, Айнщайн урежда голяма изложба на Борис Георгиев в Берлин, галерия Шулте. Съобщението за изложбата. Списание Гартенлаубе обнародва статия за художника от Ханс Розенхаген. Триест, Ил Пиколо, 7 февруари 1931. Един голям художник с международна слава е от няколко месеца гост на нашия град. Посещаваме Елеонора Тороси, италианска писателка, общественичка и критичка. Sono contenta, molto contenta di parlare del pittore Boris Georgiev, amico carissimo mio e della nostra famiglia. Ci siamo conosciuti qui a Trieste. Аз съм доволна, много доволна да говоря за Борис Георгиев, най-скъп мой приятел и приятел на моето семейство. Запознахме се в Триест, в галерията Микелаци, пияца Унита, през 1931 година. Беше една прекрасна обширна зала, но с картините на Борис Георгиев, които украсяваха стените, беше истинско чудо. Тези негови работи наподобяваха фреско, една техника не много позната, може би само негова. Освен това, те бяха така удохотворени. Веднага разбрахме, че беше перфектен художник. Един артист с рядка чувствителност.
Да, бяхме очаровани от картините. До такава степен, че се върнахме още 2 пъти. Той живееше в Триест, в едно жилище на купола на палата Карчоти, където се срещахме след изложбата, където се опознахме и станахме приятели на неговите приятели. Един наистина изключителен артист. Също изключителен като интелект, като култура. Той можеше да направи една истинска кариера с много пари. Една очудваща кариера. Но той предпочиташе духовното, а не изметта, упадъчните течения, които несъмнено водят до дегенерация на изкуството. След това, в края на 1931, той отиде в Индия, осъществявайки своето старо желание, своята голяма мечта. Тази среща с индийските пари, тази голяма нация, пълна с чудноватости, даже и в изкуството, с изненади и противоречия от всички страни. На 11 декември 1931 година Борис Георгиев заминава за Индия. Параходът, който ще го отведе до Истанбул, а оттам към бреговете на Индия. В същия параход пътува и Махатма Ганди, но за сега отказва да бъде рисуван, въпреки че Тагор му е говорил за художника. Върху старо камионно шаси пътешественикът сам си построява рулот. Нарича я «Моята подвижна къщичка». В нея има кухня и дори баня. След време старият модел е заменен с по-нов. Заминах добре подготвен, без фантастични представи за една несъществуваща приказна Индия. Действителността надмина моите очаквания, защото приказното беше в грандиозността на трагедията на този народ. Тази трагедия е толкова голяма, че Индия може да се нарече символ на мировата скръб. Храмовете на Индия и на остров Цейлон са нов източник на познание. Но по-важни от всичко са връзките с обикновените хора, с унижените и оскърбените, с болните. За тях колата често се е превръщала в аптека, дори в лазарет. Техен лечител и утешител е бил човекът Борис Георгиев. Лекувал е и прокажени. Даридра Наряна или срещата ми с индийските парии или скръпта на Индия. Уникално творение, алегория в малко познат досега стил. Присъства и духът на сестра му и музиката на една спряла в гърдите въздишка. Александър Македонски и миротворецът Буда или сънят на Александър Велики. Пред мирния взор на Буда, завоевателят е изпуснал меча си. Ганди. Той даде живота си за освобождението на нещастните парии и за независимостта на Индия. Проповядваше идеалите за ненасилието и неубиването на никое живо същество. Сатяграха. Съпротивление срещу насилието с ненасилие. Нарисувах го в неговия шрам, във Вартха. Кастурба, жена и вдъхновителка на Ганди, загинала в затвора преди да го убият. Джавахарлал Неру. Портрет на Брамин. Модан Мухав Малавия, индийски учен. Другият портрет на Тагор.
направен от мен в Шантиникетян, в неговия университет недалеко от Калкута, където бях негов гост. Големият учен е поканил художника за професор в университета, но той отказва. Предпочита контактите с простолюдието и рисуването. Все пак Тагор го въвежда в общество на учени, интелигенти и прогресивни благородници. Принцеса Нилуфар, един от портретните шедьоври на художника. Доре Шевар, братовчетка на Нилуфар, жена на индийски махараджа. Млада жена свири на вина или очите на индийската жена. Случаят среща художника и с принцеса Амрит Каур, дъщеря на махараджа от Капуртала. Макар от кралско потекло, тя се е отказала от богатството си и се е посветила на делото за освобождаването на париите и на индийската жена. Между двамата се завързва приятелство, което продължава до смъртта им. С моята обич, Амрит Каур. Кратко прекъсване. Италия, Европа и пак Индия. Моето странстване трае откакто оставих бащината къща и се насочих далеч към хората и бреговете на Европа, Африка и Индия. Имах възможността да се посветя в много тайни. Мои другари бяха мизерията и болката на париите. Стоплях се на огъня на най-благородни души и от приятелствата извадих образите. Срещнах се с илюзиите на лукса и ги отблъснах. Навсякъде, брат, но винаги на път, за една нощ или за една слава. Лунен пейзаж над Хималаите. Дълбоко в планините е убежището на Рьорих. След продължително пътуване, Борис Георгиев го намира в Наджар, долината на Кулу. Моята радост и вълнение бяха големи да видя след 27 години своя велик учител, който ме бе въвел във вълшебното царство на красотата. Пред нас стоеше един царствен образ на древен източен мъдрец. В края на 1936 година Борис Георгиев се завръща в България. Домът му на улица Регентска, 14, сега Владимир Заимов. Първите му гости – снимка от автора на този филм, когато е бил 10 годишен. Отдясно наляво – архитект Арабаджиев, Иларион Сливенски, Веселина Кацева, Борис Георгиев, Аспазия Думанова, Антон Кацев, Димитър Кацев. Преди да замине, художникът беше казал на Димитър Кацев: «Дай ключа на някой честен човек да пази и ползва дома ми, както намери за добре». И Димитър Кацев го даде на комуниста Нецо Гарвански. Той използваше дома за нелегална дейност. Войната заварва Борис Георгиев в Милано. Бомбардировките зачестяват. В Бергамо открих спокоен и красив в старостта си град. Срещнах мили, гостоприемни хора. Жилището му на улица Сан Себастияно.
към долината, в която е скрит градът. Известната бергамаска фамилия, голямото семейство на доктор Джовани Фумагали, лекар и писател, ни помогна да се запознаем и с този период от живота на художника. Аз не знаех тогава кой е. Живеехме в години на мизерия. Имах голямо семейство и ми беше много трудно да го поддържам, както може да бъде логично по време на една разрушителна война. Тук той направи най-голямата добрина на моите деца. Разшири техните кръгозори. Беше много поетичен човек. Един поет в най-високия смисъл на думата. Синът ми по-добре би могъл да го каже. Благодарение на Борис, сега моите деца живеят добре и се радват на едно изкуство, което само от него научихме. От него, непознатия. Архитект Алберто Фумагали. Тогава бях на 15-16 години. За мен историята на Борис е една приказка. Един човек близък на Ганди, близък на Айнщайн, близък на лица, които едва тогава започвах да познавам. Първи, най-важни личности на тази земя. Той, когато идваше и ни срещаше, казваше: ние сме странници, но ние сме тук с вас, децата, играем с вас. Това беше една приказка, най-живата приказка, която може да се преживее. И тази приказка аз я намирам постоянно в неговите произведения, най-вече в портретите. В тях той търсеше едно одухотворяване на реалното в личността. Стараеше се да направи портрета нещо повече от онова, което моделът представляваше само физически. Беше благороден безгранично, но тежко на този, който беше с него и не показваше същото благородство. Когато успяваше да направи портрет на някоя богата личност, искаше пари. И искаше немалко. Обаче с тези пари купуваше хляб, захар, вълна и ги даваше на онези, които нямаха. В същото време и той беше в трудно положение. Имаше тук много картини и нито една стотинка. Този беше неговият начин на живот. Според мен, приказен. Орнелла Фумагали. Татко казваше, че по време на войната Борис не работеше достатъчно. Според мен, защото страдаше жестоко от тази война, която окървави Европа. С чувствителност като неговата, той не можеше да остане спокоен. Но все пак търсеше начини да изгради своя приказен свят. И той беше светът на децата. Данте Фумагали. Аз наистина бях съвсем дете, 6-7 годишен. Спомням си, че всяка вечер, когато идваше, ние всички се затичвахме да го посрещнем. Кой ще стигне пръв до вратата, да скочи върху него? В Бергамо Борис Георгиев открива Вирджиния Джакометти, девойка от бедно семейство. Тя е мъдро и културно момиче, което в атмосферата на моето изкуство и пътувания се разви много. Срещата стана в къщата на моите истински родители, където беше дошъл да ни посети. Запознах се с него, моите брати и сестри също, и той започна да ни разказва за своя живот, за своите пътувания. Ние бяхме очаровани да чуем тези неща, защото като малки деца никога не бяхме слушали да се говори за Индия, за далечни пътешествия. България също беше нещо много далечно. Отидох да живея с него в неговия дом през 1947 година. После дойде майка му от България и остана с нас до своята смърт. След това се преселихме в Рим и през 1951 година ме осинови по законен път. Моят портрет тук е направен през 1950 година в Рим. Тогава бях на 18 години. Той го нарисува на фона на планините Доломити, където отивахме през лятото да прекараме ваканцията. Той много обичаше тези места. Те наистина са прекрасни. Много обичаше природата, животните. Ето защо беше вегетарианец. Казваше, че не трябва да се убиват животните, за да се изяждат.
diceva che non bisognava ammazzare gli animali per mangiarli. Lui ha vissuto praticamente per l'arte. Той живееше главно за изкуството, за рисуването. Обичаше много и музиката. С него направихме няколко изложби. Неговите изложби бяха наистина малко особени, защото той не продаваше картините си, а уреждаше изложби, за да създава контакти с хората. Беше много доволен, когато те разбираха онова, което искаше да каже с картините си. Ето защо не ги продаваше. Però non li voleva vendere, no? Една от големите творби на художника е портретът на известния италиански писател Джовани Папини, вече полусляп. Портрет на швейцарската пианистка Рита Бехлер. Така видях за първи път бреговете на Рио де Жанейро, 1951, когато отплувах за Бразилия. В Бразилия беше интересно за моя баща, като артист, да опознае една нова земя, един нов народ. Но именно като артист не остана много доволен. Беше оценен, но беше малко разбран. По-голямо удовлетворение намираше тук, в Европа. Уморен, до някъде отчаян от неразбирането, което напоследък някои проявяват, поради все повече налагащия се модернизъм, Борис Георгиев предпочита да прави изложби в провинцията. Салсо Маджоре, Венеция, Милано, Сан Пелегрино, Бергамо. Скъпи маестро, вие с вашето гениално изкуство очаровахте Венеция, толкова скъпа за вас и за вашето творчество. Изкуството ви е прекрасно, благородно, изкуство на живота, което напълно хармонира с чувствата и със страданията. Нека отиде това изкуство по света и нека носи светлина и мир между народите. Професор Джовани Вени. Характерно за неговата етика бе, че той не се занимаваше с абстрактни и метафизични проблеми. Искаше да разбере и почувства кои са пътищата, които свързват хората в една общност. Почетен диплом за заслуга от Института Леонардо да Винчи в Милано. Тези изложби са за мен уединени от ужасите на действителността. Друга е мисията на истинското изкуство. То трябва да бъде вдъхновено не от формулата изкуство за изкуство, а от етични идеали, да служи за духовното издигане на човечеството. И последната му изложба в Рим през 1961 година. L'ultima mostra è stata a Roma, a Palazzo Barberini. È stata una bella mostra organizzata Да, molto последната му bene. изложба беше в Рим, в Палаццо Барберини. Беше чудесна изложба, много добре организирана. Имаше голямо посещение. Прочетоха приветствие. Тук имаше една хубава снимка. Ето я. Когато отговаря на приветствията. След това се разболя и почти не можеше да работи. Накрая никак. Последен портрет на Вирджиния, може би малко скован. Молив и Сангина, подострени с несигурна ръка. Последно жилище, Рим, Вия Сорано, 26. Последното му писмо до семейство Симончини във Флоренция. И 9 април 1962 година, когато Рим завинаги се прощава с художника, странника и човека, с българина Борис Георгиев.
По негово желание той е погребан във Флоренция, в Чимитеро дели Алори, гробището на лаврите, в гроба, където почиват останките на любимата му сестра. Летиция и Марио Симончини, почти столетници. Сега само те се грижат за гроба на Борис и Катя. За Борис Георгиев е писано и ще се пише. У нас Боев, Иванов, Мавродинов, Митов, Михалчева, Обрейков, Протич, Людмил Стоянов. В чужбина Маголияни, Скарпа, Белтрамелли, Майер, Розенхаген, Тороси, Карта и още много други. В писмо до Никола Стойчев, академик Пьотър Евгениевич Корнилов, професор по история на изкуствата в Ленинград, пише: творчеството на Борис Георгиев е най-интересната и рядка страница в българското изобразително изкуство на 19 и 20 век. И не само в българското. Индуският изкуствовед Чантамана Вияс написа монография за художника. В началото й е поместено писмо на Людмила Живкова. Като приема Борис Георгиев за голям и добре известен художник, тя пожелава много успехи в работата на автора, посветена на разбирателството между двата народа. Вирджиния Джакомети. Тя е наследила от баща си Борис повече от 60-70 картини, рисунки, скици, етюди. 10 от най-хубавите му работи Вирджиния подари на нашата национална художествена галерия. Останалите негови творби, макар далеч от България, са наше национално богатство, с което можем да се гордеем. Варна. Тук някъде на Карл Маркс, 32, 34 или 36, е бил родният дом на художника. Колко са тези, които днес знаят това? До края на живота си Борис Георгиев запазва своето българско гражданство.